Здравейте, приятели от света на Ender Houses. Все по-често ще ме виждате с шапки и с очила, защото тук вече е 23 градуса плюс и е само 10 часа. Според мен се усеща като 30 плюс. Днеска отиваме да си направим маникюра и смятам, че ще ви е много интересно. Салона, който съм избрала, и изводите, които ще може да си направим след като процедурата приключи. Дали да залагаме на скъпи, известни и фенси салони или на малки квартални салончета. Очаквайте! Започваме с педикюра. Това са цветовете. Съответно, избрахме си най-скъпия педикюр. Да видим. Предполагам, че ще си заслужава. Столовете тук са с масажиращи седалки. Много е приятно. И в момента слагаме соли. Yep. Започнахме с подаръците. Това е специално за масаж. Вечер преди лягане. Ще го изпробвам и ще мога да кажа повече след няколко дена за него. Малко по-късно ще си направим на маникюра и ще ви държа в течение и там какво се случва. И когато кажеш, че искаш да видиш още червени цветове, идват. Имаме страхотен избор сега. Интересното е, че в този салон работят мъже. Нямам търпение да видя резултата. Ето, сега разбирам защо си взех най-високото ниво на педикюр, защото включва масаж с най-различни кремчета. И като цяло е доста интересно всичко, което употреби до сега човека за краката ми, който има опит само 17 години. Продължаваме с процедурите, след като имаше масаж с олео, сега имаме и масаж с вулканичен камък, който подобрява кръвообращението. Но толкова за 17 години опит, просто съм вау, и за пореден път се доверявам на моето шесто чувство, че не е нужно да сте в скъпи и напудрени салони, а може да сте в малък квартален салон, който да задоволи всичките ви прищявки и дори да надмине очакванията ви. Нещо много интересно е, че тук в щатите всеки трябва да има сертификат, трябва да има лиценз, за да работи дадена работа. Не можеш да отидеш и да започнеш да правиш маникюр и педикюр, без да имаш лиценз. It's okay? Yeah. Oh, it's a little bit warm. A little too hot? Yeah. Sorry. Thank you. Okay. Now it's better. Awesome. Play music. Когато човек не чисти материал по никакъв начин. Направо се изумявам какви количества материал служи на тези работливи кръвчета. Ева на човек. Продължаваме с Everything from that side? Nothing. Интересна истината. Очаквах, нали, друг човек да прави маникюра, но същия човек прави и двете, което е страхотно.
И ето какво сътвори Дени за час и 35 минути. Страхотно. Включвам се с бързо впечатление, след като излезнах от салона. За $115, час и половина работа за маникюр и педикюр, 10% от цената, защото съм направила и маникюр и педикюр заедно. Бързо, експресно обслужване от човек, който има почти 20 години опит. Салона не беше нищо специално, дори ако питате мен, има нужда от освежителен ремонт, би го реновирала с удоволствие, защото просто си има нужда. Този салон е от 15 години на това място и нон-стоп влизат клиенти. Нон-стоп това ми направи впечатление. Защо? Защото работят бързо, работят на добри цени. Цените в Вегас по принцип за маникюр и педикюр са много различни на различните места, съответно, които посещавате. И могат да стигна до $500-600 и повече. Здравейте, приятели и от света на Endeavour Houses. Надявам се този клип да ви бъде много интересен. Изгледайте го до края и след това споделете вашето мнение с какви фирми, с какви хора обичате да работите. С известни, с препоръчани, с фирми, които имат персонал от 100-200-1000 човека или с малки кокетни фирмички с по 10-15 човека, на които може да разчитате на 1000%, да им се обаждате в 7-8 вечерта, макар че това не е коректно, но някой път се налага човек просто да е спокоен, да звъне един бърз телефон или да напише съобщение. Ще се радвам да чуя вашите коментари. Защо? Ви питам. Защото след това преживяване, което имах днес в салона за маникюр и педикюр, за пореден път се уверих, че не е важно колко е голяма фирмата и как изглежда, а персонала в нея